Площадката пред нас е правена преди повече от 10 години и е във видимо много лошо състояние. Освен това има и обратен наклон към вратата. Не се е пълнило до сега с вода, но е хубаво да е както трябва. В това видео ще я подобриме, като я напълним с материал да обърнем наклона и после ще я залеем с бетонов разтвор. Тук се вижда как сме къртили с картача зимата, защото когато станат минусовите температури, бетона набъбва, замръзва и вратата почва да опира. И се вижда даже чертата, където е търкала. За да се случи всичко това, първо ще направим майки, които ще ни дадат нивото. За да стане по-лесно, мастара, който ще използваме, е един електрозаварен профил с дължина 6 метра и с помощта на нивелира, това, което сме подпрели сега, показва, че в този край към сградата трябва да го надигнем с 15-17 см. А в другия край, след това трябва да изрежем и вратата между другото, защото ще опира ептен. Не знам преди да леем или след това ще видим. А в другия край, от другата страна от към улицата, където е, ще е 5 см всичко това, за да не се надига много нивото. Значи преговаряме. Изливаме майките, засъхват, пълниме с някакъв материал, за да не отива всичко в бетон. И като казах бетона, ще го лееме сами, защото тук за тази площадка трябва 2 кубика бетон. И за тия 2 кубика искат 53 евро за транспорт, независимо, че бетоновия възел е близко. Имаме си бетонобаркачка, имаме пясък и камъчета от друг обект и ни остава да купим само цимента. Първата стъпка е да намокрим площадката, където ще бетонираме майки. Ясно се вижда как водата се стича натам. Бетонобаркачката с вода, после цимента и после камъчетата и пясък. Включваме да се върти. Ото вече е готово, специално такова по-гъсто и ще го изливаме. Ето какво се получи след първото баркало. След като свалихме тръбата, се получи такава майка. Не е лоша. Под нивелир. От тази страна намокрихме. Нивелира е почти така както трябва. И там става на 5 см в този край. Ето така изглежда баничарка с натоварен цимент 600 кг. 24 турби. А цената му е 85 евро. Тайната е в тази възглавница. Мога да си го помпаш колко искаш. Майките са вече сухи. И тук нахвърляхме малко за подпълване на някакви павенца, за да направим плана от 2 кубика, което значи 10 см на площадката. За да уплътниме, докарахме малко материал. И се заемаме. Уплътнихме павенцата. И сега ще се заемем с трамбоването. Най-бързия вариант ще бъде като използваме колата. Да го натъпчем, защото е почивен ден и няма трамбовъчна машина откъде да вземем.
този метод на трамбоване се получава очудващо добре, но за да ускорим процеса ще намокрим настилката с маркуча. Мокро ще стане, според мен, по-лесно. Последният етап ще бъде там при вратата, защото трябва да се реже и самата врата. След 15 минути напред-назад с колата го натъпкахме. Все едно сме с трамбовачна машина. Сега слагаме мрежата, арматурата демек. Ето как изглежда с мрежата. Сега ще сложим, сменихме на старчето на някакво по-леко. Сега ще вържим мрежата една за друга с тел. Виждали ли сте как правят арматуристите? Как връзват? Просто са магиосници. Със сигурност не връзват така, както аз връзвам. Има си някаква схемичка. Тялъм. Така нататък до края. Най-мраза да върва по заварена мрежа. По арматурата. Тук, понеже няма да стане 5 см, т.е. ще стане 5 см, а не 10, затова ще сложим допълнително уребряване на арматурата с такава мрежа от ограда. И така връзваме наред. След двудневен престой на замазката, съхнене, се получи това нещо. И сега днес продължаваме. Бетоновъркачката вече е пълна с вода. Сега слагаме цимента. А защо именно 12 лопати от този пясък, премесен с малки камъчета за маската? Защото това е определеното количество, което сме достигнали след много години леене на бетон с тази бетоновъркачка. Включваме първо водата, защото иначе се залепва. Водата определяме око. Тук сме на 10 лопати. Слагаме още 2. И сме готови с първото бъркало за днес. Чакваме още малко. И го изсипваме. Така още 10 пъти сме направили
1 кубик бетон. Това е нашето пето баркало. Сипваме го и почваме да заглаждаме. Пределяме го с мотиката. И сега с помощта на мастарчето импровизирано след 5 часа и половина леене, чистене, заглаждане, най-после добихме някакъв резултат. И сега следва една много интересна част. А сега с цимента, малко водичка, го шлайфам още един път на ръка. Ръсим малко цимент. Още не е засъхнал. Топим маламашката малко с вода. И сега остава само да чакаме. Ще изчакаме ден и половина и ще видим какво се е получило. Вече направихме и първия тест на площадката още преди да е засъхнало и преди да сме го довършили. Ремаркето е сигурно са около тон и половина с този пясък и площадката се държи доста добре. Вече може да се стъпва, но все пак не е съвсем препоръчително се товари, ама да е по-удобно. Вчера изрязахме и вратата. Е така, сега ще изрежем и другата и продължаваме тази част. За последния етап от задачата. Най-трудното беше да изрежем вратите. Вчера ги изрязахме и веднага заляхме с бетон, за да не влизат мишки. Заварената мрежа съвпадна много добре. Единствено, ето тук малко има. Сега ще го изрежем с флекса. И този път, директно с електрожена, за да стане по-бързо. Първо изрязваме заварената мрежа. Само това, което стърчи, естествено. И финалният резултат на площадката. Тук вече успяхме да изцапаме. Ама това са бели кахъри. Днес вали и почти няма локви. Тук има някаква локва. Разбира се, не се получи как си го представях. Аз си го представях да е като е тук навсекъде. Обаче от това, че го правим на няколко пъти с бетонобъркачката, стана на един слой, втори слой, трети слой, четвърти слой и тук накрая пети. Но крайният резултат е постигнат. Днеска вали, локви няма, равно е, става за ремонт на автомобили. Това са парчетата от вратата, от вратите, дето изрязахме. Вече не се вижда, че са били по-дълги. А пък тук се наложи да сложим камъчета, защото водата се стича и става локвичка е така. Това е.
До следващия път!